Ох, така, какво да правя? Няма никакви хора. Скучно ми е. Най-накрая шефа ще ядоса и ще ме уволни. Какъв хубав хотел, я да го видя. Може пък да отърна тук за месец. О, здравейте! О, добър ден! Здравейте, бих искала да си наема една стая за един месец, ако може. Добре, това ще струва 10 емералда. Добре. Къде си бяха само? О, ето ги тях. Нямам 10, имам само 64. Добре, мисля, че ето сега ще върна само една секунда. Сега стоите да разгледам стаите, докато ви ми връщате. Добре, разгледайте ги. Това е... Тук сигурно е стол. Това какво е? Хубава гледка към гората. Хубаво е. И фонтан? Добре. О, насам има нещо. Това сигурно е някакво за випове. Все тая. Така... Тук има някаква стая, много голяма работа. Басейн! За Бога! Какво стана? Какво стана? Намокрих се. Да се служила бански. Уау! Айде, слагай се там, бе. Туалетната. Добре. Чай сега да ги събера. Добре, тук е доста приемливо. Така... Готово, елате да си вземете рестото. Добре, идвам след ми. Ето. Благодаря. Харесахте ли си някоя стая? Ами аз разгледах само там другите неща, но сега ще разгледам и целият хотел направо. Добре. Страхотно. А ще ми покажете ли къде са стаите? Да. Тук мисля, че имахме една много хубава стаичка. Или не, тук май беше на тераса. Добре, ето тук. Ще такова, но пък като намери нещо. Ето тук е стаята. Много е хубава и с гледка към планината и с тераса. Да. Ето тук има още една доста голяма стаичка. Уха! С още една. Да. Нали ще може да взема и тези двете стаички? Да, разбира се. Добре. Само, че ще трябват още 5 емералда за другата стая. Чакайте само да... О, так, сега само да ги... Ама аз нямам толкова. Аз имам повече, не мога да ви разваля. Трябва пак да ми разваляте. Добре, отивам да ви развалям пак. Ако това ще е мъчение. Ами нали сте тук портиер? Знам. Не се тревожете за мен. Ами като се опаквате толкова личи, че не сте доволна от живота си. О, божко мили. О! Забугай какво? Аз разбрах нещо, което ще ти го каза след като свършим клипа. Нещо, което ще ти хареса или нещо, което ще те накара да си кажеш: ма защо? Или пък... Ела да си вземеш рестото. Добре, тук са. Оп, чакай, че аз ще разпът клипа на пауза. Ето. Благодаря. Хайде. Малко, аз при клипа да ти го каза. Чакай. Добре, значи ще сте в онази стая. Да. Колко е хубаво тук. Сега какво да правя? Той май навън заваля. Чакайте да погледна. О, да.
Да, заболяло Добре, е. че си взех стая, иначе до сега щях да кисна на една хижа. Мухляса в хижа. Да. Отивам да направя едно нещо. Добре. Да съм изкаранджите. Така. Да. Забравих да си взема шапка. Та-да! Вече няма да вали нищо. Грамотевична буря. Ужас. Значи, тук, какво да правя сега? Ще ходя на поход. На поход. Уха! Не, изморих се от пътуването. Навънки изглежда доста, вали. Тук има басейн, обаче и дойдох тук през зимата и няма какво да правя. Мога да ви питам, това хотел ли е или хижа? Защото би трябвало да е хижа, защото сме в момента на планина. Да, но прилича на хотел, защото е много голям. И луксозен. Да. Тортички. Страхотно е. Добре. Айде се спираме.